Искаш да влезеш в душата на някой, душата му правъгълна. Твоята кръгла една такава, ама искаш и режеш от тук, оголемяваш от там. Кълцаш, напасваш, буташ я вътре в неговата права ъгълна кутийка. Не ще много говориш, казва, много се усмихваш. Прекалено силни емоции имаш, казва. Ако трябва да режа себе си, за да се побера, това не е любов, това е тишина с форма. Ако трябва да мълча, за да останеш, значи вече съм си тръгнал преди да го разбера. Душите не умират, от самота умират, когато се свият в чужда кутийка. И аз се свих тут, останах сянка, която най-сетне никъде не влиза. Стоиш пред празната кутийка с заоблените си ръбове, изтъркани от чужди ъгли. Пипаш стените и още топли от нечие присъствие. И разбираш, че не си бил дом, а временна форма за нечи страх. Почваш да мислиш по-малко, да говориш по-малко, да не се усмихваш, да не показваш емоции и се мъчиш да влезеш. Ако трябва да режа себе си, за да се побера, това не е любов, това е тишина с форма. Ако трябва да мълча, за да останеш, значи вече съм си тръгнал преди да го разбера. Душите не умират, от самота умират, когато се свият в чужда кутийка. И аз се свих тут, останах сянка, която най-сетне никъде не влиза. Събираш парчетата си, онези, които тряза, за да звучиш по-тихо, да светиш по-слабо, да тежиш по-малко. Залепиш ги както можеш, криво, грозно, истински. Оставяш душата си да бъде кръгла, да се търкаля, да удря ръбовете на света, да прави шум. И когато най-сетне влезеш, вече няма никой. Онзи с изискванията го няма. Преправил е вече своята душа да се побере в някоя друга. Ако трябва да режа себе си, за да се побере,